А сега пеша нагоре към моторите, които ги изкараха Филипи Джантов. Невероятно можене. Дано да се добие представа за откъде са минали. Откъде минахме? Къде на АТВ? Къде? Бутане. Ама яко бутане. И тикане. Мале. Снимам, ко снимам? Оф, аз не знам. Мале. И докъде стигнахме? Тук ще има почивка. И да видим АТВ-то как ще дойде до тук. Тук са моторчетата. Почти на върха. Стоят си прави. Не, трябва стъпенки. Оху! Оп! О! Паднах. О, яко паднах. О, боже. Без малко пак. Камъчета. И да видим какво не чака по-нагоре. Лесен дрен. Лесен дрен. Боже. Иха. Гатики. Боже. Най-после. Ма пеша. Лесен ден. Бахма майката. И пак в очакване.